Здравейте, аз съм Диан Дженков, намираме се отново в месоковина Тълбухин. Днес ще ви разкрием един нов продукт, който може да го намерите в сайта ни tълбухинскатрапеза.bg. Колегата е започнал с половинките, останало му е само да довърши бута. След като е готов, колежката ще покаже как обезцепяваме, как заготвяме месото и след това какъв е следващия етап. Готови сме с обезцепяването на свинския бут. Ето го от разпад. Прясно охладено българско месо от местна ферма в село Козлодуйци. Колежката подготвя месото, обезцепява го най-старателно, махаме всички ципи, жили, режем го на хубави парчета. След като сме си заготвили месото, обезцепили сме го, нарязали сме го на парчета, сме го овкусили с натурални подправки. Зрее 48 часа. След като е готово, поело си идеално подправките, ще го претеглим, ще го смелим на едро и след това ще го разбъркаме хубаво, за да може да направи спойка и преминаваме към пълнене. Започваме с смилането на овкусения бут. Първо го смиламе на много едър решетка, след това ще смелим на ситна, за да може да стане чудесна спойка. Започваме. Готови сме с смилането на месото, сега го прехвърляме в кутера. Намираме се в сушилната, където е и последният етап на сушение на продукта. Така изглеждат, готови за консумация. Сега ще вземем едно парченце и ще го опитаме заедно. Ето ни в нашата дегустационна стая. Ще опитаме сега продукта. Грам сланинка, чисто месо от бут с подправки. Чудесно. Опитаме сега. Страхотен вкус. Ако и вие искате да опитате този продукт, може да бъде на вашата трапеза до 24 часа, след като поръчате от сайта ни tълбухинскатрапеза.bg. Насладете се и вие!